And of course, Oh, this is Marquez. legs. He comes in to block pass it and sends him wide. And now Ralph Fernandez is going to come through. He's going to get Benteke down. Marco Benteke has his third crash. He's got a problem. He's got a puncture. He's got a puncture. Marc Marquez. Well, that could have really been disastrous. Няма такова състезание. Буквално е топ откриване за 2026-та. Аз наистина абсолютно нямам думи и като почитател на Марк Маркес, разбира се, малко ме е яд, но пък това е интересно, че другите показаха, че могат да състезават, показаха зъби и показаха, че не са спали през тези 3 месеца. Ти какво мислиш? Господин, здравей, приятно ми. Е така, като влезна в аурата над себе си на енергийно ниво и чувам, мале, дано сезона да се такъв, дано сезона да се такъв. От всякъде това се чува, дано сезона да се такъв. Много хубав сезон, за откриване на сезона. Беше много готино. Тук си бех написал 37, тук си бех написал 9-3, ама се окъпах и те паднаха. Ти на спринта как се почувства? Беше много хубаво. На спринта си бил... Веднага си пускам на палатка беше така. Беше много яко. Изкефих се на Педро. Това, което си мислехме за Педро, се случва доста по-рано, което е добре за нас, защото очаквах, че ще е 4-5 състезание, но в същото време създава яко интрига. Изглежда ми, че КТМ и Педро са си научили урока, така да се каже, и много с кеф. Дано, нали, износването на гумите да продължи да е все така константно и предвидимо, Педро да е добре с дясната ръка. Имаше един момент във второто състезание, ама... Това, което казах преди малко, дали Дукати подходиха надменно през тази пауза, въпреки че се съмнявам, ако на такова ниво подходиш надменно, подцениш опонентите, защото Априлия показаха в последните кръгове на миналия сезон, показаха доста константно каране, разбира се, уточняваме се, че Маркес го нямаше пак. Но пък в началото на този сезон Бенцеки ги убива. Убива ги брутално. Така. Единствено сега на спринта, понеже ще си кажа моето мнение по темата, после може да кажеш твоето. На спринта имам чувство, че Маркес усети Безеки някаква несигурност, защото реално това е било първият състезателен елемент от 2026 година. Върху Безеки има огромни очаквания, защото всички тръбат как той е най-бърз, как буквално с половин секунда е по-бърз от световния шампион. И Маркес усети някаква несигурност, натисна го и Безеки изгуби контрол. Аз съм съгласен с това, което казваш. Маркес е много голям хищник и усети точно това нещо. Обаче той усети, нали, неговата несигурност, нестабилността му, според мен притисна го малко повече отколкото трябва, но какво се случи след това? Защо не спечели той? Въпреки че усети цялата тази слабост, че поведе и стигна до момент, в който получи наказание. За мен е в момента, в който Безеки падна, Маркес имаше толкова много темпо, че той сам решава да контролира темпото. И по този начин се успа. И не очакваше, че Педро ще е толкова надъхан. Той не очакваше, че ето тук пак говорим за надменното поведение на Дукати. Реално не са очаквали, че някой друг може да... Въпреки, че Тардоци вчера, преди състезанието, каза, че състезанието може да бъде спечелено от поне 6 пилота. Можеше. И видяхме как просто мал шанса на Дукати този път. Първо беше преценка на пилота, според мен се успава спринта Маркес и затова се стигна до тази, защото той контролираше състезанието до последно. Контролираше с темпото си, много голямо темпо, много високо. Според мен Педро можеше въобще да не стигне до тази победа, можеше да си остане на второ място, ако Маркес просто не се беше успал и да си мисли, аз контролирам темпото през цялото време, защото виждаме с колко дълбоко беше влизането на
спирането на последния завой за последната обиколка, за предпоследната обиколка, че изпревари Педро. Той контролираше цялото състезание според мен, но наказанието беше, което получи, нещо, което искам да изкоментираме, беше заслужено според мен, защото го изложи на риск. Изложи на риск Педро. Изложи на риск Педро с толкова дълбоко влизане и спирането беше малко неконтролируемо и затова влезнаха толкова дълбоко в завоя. Малко можем да го погледнем от гледната точка на, че все едно сега беше Роси и Маркес в този велик момент, дето всички го коментираме. И другото, че поставяйки го така в опасност, не му прави много евала, но го направиха много спортсменско разминаването, след това си стиснаха ръцете и всичко си беше както трябва. Но отборно КТМ за мен са много голяма крачка напред. Априлия са може би 3 или 5 крачки напред пред всички останали с техническата схема, дето гледахме за FD-ката. Може да изкоментираме и нея. Ще изкоментираме беше малко по-късно. яко. И ще изкоментираме малко по-късно. Аз този момент ще го коментирам като фен, като човек, който няма опит на писта. И ще го коментирам от гледна точка на това, че Педро каза, че след това, че той би подходил по същия начин. Ди Джан Антонио каза, че това е моторния спорт. Трябва да има, да си ожулим спойлерите, да си ударим по един лакет, да си ударим по едно коляно. Така е. По принцип е така, но може би не е чал толкова надълбоко. Всяко едно решение, което бяха взели стюардите, щеше да има привърженици, щеше да има противници. Абсолютно. Със сигурност. Абсолютно. Какво ще коментираме за пистата? Пускам в момента към бобката, пускам кадър на пистата. Изключително, нали, като горе-долу като всяко едно трасе, на което състезават. Да кажем и за рекорда на Безеки, защото той на квалификацията, на тренировката, мисля, че първата свободна тренировка или втората направи рекорд. Нормално е да направи рекорд. Реално погледнато, сега в момента са най-бързите мотори в MotoGP Ever. В сравнение с миналата година, общото време за изминаване на състезателното разстояние към 118 км се пада, 26 обиколки направиха в голямото състезание. В неделя 39 минути и 200 мисля, че беше, ако не се лъжа. Една секунда разлика има в сравнение с миналата година. Моторите са цялото състезание минало с една секунда по-бързо. Цялото състезание една секунда по-бързо. По-бързи са моторите като цяло. За рекорда няма как да не стане нов рекорд. Пак е направил рекорд топ спид 345 км. При положение, че миналата година се оплакаха от топ спид, това доказва, че Априлия са си научили урока също. Написали си домашно. 12 завоя, пистата е 4,55 км. Колко беха? 7? 5 леви, 7 десни. Ето тук, ако спреш за малко, това казва, че тук Маркес би следвало да е малко по-слаб, защото още пази дясната страна рамото от последното падане, но не му личеше да нещо хептен да е върна темпото, аз това си мисля, ти като влезеш в някакъв такъв състезателен елемент, състезателен филм, ти как ще пазиш? Как ще пазиш? Какво ще пазиш? То е някакво стъпало, дето ти не го виждаш просто. И си блъскаш кръка в него постоянно, но в случая не му пролича. Много прави, изискващи спирания, ускоренията са големи. Реално първия кръг, който е тук в Бурирам, е най-тежък за спирачките. Да, много е тежък. Спирачните апарати на Brembo, които всички ползват, работят някъде между 300 градуса и нагоре. И жегата е много голяма. Там е било наистина много жега, след като видяхме и какво това е от 25-та година. Да, миналата година. Ние имайте предвид, че кадри няма да може да поставяме така като видео, защото ни блокират ни самото видео и може да банят канала, но ще оставяме кадри така
на снимки, за да добиете представа. За да, разбира се, да знаете за какво говорим. Разбрах, че са добавили хомологация за седалката на Топрак, която той искаше да му направят да бъде малко по-нависоко. И което за Ямаха и за Топрак като цяло е доста добър знак. Разбират се, или поне има някакъв консенсус, са постигнали, че искат да го слушат в развитието на мотора. Четох онзи ден, всъщност нощи четох за това, че критика върху Ямаха, за това, че са най-слабия мотор на грида. Официално. Мене много ме яд за Квартараро и това, че момчето си изгуби място в Дукати заради отбора на Ямаха. Това си е негов избор. Не е само заради отбора, заради негов избор, защото той реши да остане и тази година. Можеше да се откъсне от тях много по-рано, но няма как на негово место най-вероятно всеки би направил също, защото Ямаха му даваха шампионска титла, така че той може би се чувстваше малко длъжен да остане, да се опитат да развият мотора, но между другото Ямаха пък печелят с другия отбор, с Джак Милър и с Топрак печелят доста аудиторията, както виждаме, голяма израдия. Аудитория печелят със сигурност, да. Да видим как ще се развие сезона. Все пак те имат право да променят аероелементи, имат право да променят двигател, имат време на повече тренировки, така че системата от точката си върши работа. И най-важното, дали пилотите, които сега решават да се прехвърлят в нови отбори, не правят грешка за до година. Няма как да знаем, защото тогава хард ресет идва просто. Това е наистина хард ресет и е малко ни така. Ни така. Да коментираме априлята. Давай. F-Duct-like System. Тук слагаме едни снимки. Виждате, синьото е студения въздух, жълтото е оверал въздуха и червеното е въздуха, откъдето излиза от двигателя. Много интересна система са измислили. Гледах едно видео, където обясняват, че системата е така, която наподобява банната система в Формула 1 за изкарване на въздуха. Ще го пусне това видео, да. Да, ще го пусне видеото, е много яко. Кажи ми как точно с... Добре бе, онен ден ти пуснах едно видео на Винялес. Да. Те имат на този мотор, имат всичките копчета. И как успяваш ти по дяволите, докато се състезаваш, да се наведеш и с левия лакет да затвориш тая дупка, за да имаш по-добра аеродинамика? Адаптация. Знаеш, че си в най-високия клас ever в света, където ще отговаряш за неща новосъздадени, състезаваш се с прототипи, трябва да можеш да се адаптираш. Като ти кажат, че ще си слагаш лаката да затискаш тази дупка, докато караш, слагаш си лаката. Като ти кажат, че в същото време трябва да натискаш лошче и копче, за да ти се свали мотора, да се изправи и така нататък, ще го правиш. Много хитро. Скоростта им е значително по-висока и вече може да се състезават с Дукати, както видяхме. И най-вече имаше в видеото интересния момент за средата на завоя, където имаше и от тренировките, мисля, че беше, дето ти го пращаха. Той все едно не завива, той сега се едно направо. Той все едно беше огромна разлика с Дукати. Много хубави, между другото, са направили. Да, това е много страна на много работа. Много работа, много приятно. Изграждат се. И сега използвам момента да кажете, ако ни подкрепяте и разбира се имаме някакво финансиране, всичкото ще отива за направата на тези видеа и ще слагаме много яки графики, но в момента сме отбор от 3 човека, като 2 сме водещи. И един оператор, монтажист. В момента ни носеше и нещата, общ работник. Както да е, това са си проблеми на продукцията си. Окей, само да питам, значи. Сега, жълтия въздух, идеята му е да не достига до задната част на мотора. И затова блокираш с лаките. Да. Okay. И не само, ами в същото време упражнява и натиск върху самия мотор, за да можеш при завиване да имаш по-голяма сила, която се държи към земята. Той кога го използва това? Само при завиване ли? И на правата. И на правата. Да.
за да може да От двете страни ли го има това Да, нещо? от двете страни. И на Хорхе го има на мотора и мисля, че и на другите Априли го имаше и на тях. Добре, пускам част от видеото. Това е от The Race MotoGP. Ето тук. Тези графики, това се прави с блендер. Ето тук има обяснение. Интересно ми е дали някой от Формула 1, сега вече като Liberty Media... Дали им е са дала едно- къл ли? Да. 100%. 100%. И аз си представям си, че акъла не е бил на някаква тайна среща, е била, както си говорим ние с тебе на кафе. Абе, ти знаеш, че мога да сложите това и това, което все още не са баннали в MotoGP и ползвате този момент, за Да го изградите. 100% се е случило така. Аз си мисля, че някой е попаднал в комуникация. Все едно случайно някой е попаднал в една комуникация в него. И за това става, това са баннали, да? Да. Това по принцип е отварянето на крилото на правата на DRS системите сега в момента. Не съм запознат. И- Баща ми много гледа Формула 1, знае всичко. Мога да го извикам, ама ще ни пръсна панаира. Видеото ще стане 3 часа и половина. Много хитро, наистина, направо. Да. Доста... Просто да отклонява въздуха. Брутално. Браво те. Ами, до година по-слаби двигатели, ама може би Арото до година ще играе още повече. да. Какво да кажа. Добре, да подхващаме, тук подхванахме Априлията, да подхващаме следващата тема директно за състезанието. Имам чувство, че Безеки беше като Марк Маркес миналата година. От първата до последната обиколка и ги оттрепа. Сработи стратегията, все пак този път успя да се възползва от първата си позиция, от пол позишъна, който беше. Избора на гумите беше еднакъв за всички. За всички, да. Което е разбираемо. Готино беше, че успя да се изконтролира. Не стана като на спринта и много поведе. С много голяма разлика ги би. Много поведе. Въпросът е защо стана толкова голяма разликата. Много хубаво темпо, стабилно, константно темпо, но и зад него постоянно имаше битки за абсолютно всички места. Което има ли битка, примерно да речем за второ и трето място, първия винаги Първия печели. винаги Да. двама се карат, първия печели. Точно така. Но пък битките бяха един път. Да. Беше много яко състезание. На ногти бех постоянно. Сега двамата ми фаворити бяха на прицел през цялото време. И така да ти кажа, не знам, беше ми такова особено, защото не знам за кой да съм. Като един изпревари другия се радвам, после викам за Педро като отзад, викам айде Педро, после викам айде Маркес. Беше готино, но като цяло може би се радвам много за Педро и за това, че целият отбор и той са пораснали, което означава, че ще има много бой тая година. Тук в момента гледаме така нареченото предаване на факлата от действащия шампион към младото поколение. Въпреки че разбира се Марк има симпатии към брат си, което е напълно нормално. Обаче пък Алекс не се представи на ниво през този уикенд. Не беше даже падане, имаше в втората част на състезанието в неделя. Той да има до година дано да успеят двамата с сакоща да смелят брашното, деца вика, и да направят един хубав отбор. Винаги ще има водещ пилот най-вероятно там. Но от началото на състезанието, ако почнем, виждаме, че борбата не беше лека. Раул Фернандес също взе... Раул Фернандес, както коментирахме миналия път, тази година ще избухне. Сега в момента Раул е горе-долу в позицията на Педро от миналата година.
той загуби позициите си. В смисъл, успя да го изпреварят толкова много хора, да го изпреварят, после да си вземе позицията пак, защото остана без гума. Оставането без гума беше абсолютно негова грешка. Оставането без гума, аз даже съм го извадил ето тук. Оставането без гума. Значи, ето му е задната гума. Тя не прилича на нищо. Абсолютно. Не прилича на нищо. Много уилспин се е получил при мотора. Искаше да задържи позицията, което изисква много газ, много натоварване, но когато не е равномерно разпределено като при другите, се получава това, което се получи. Беше напред това, че е бил толкова време на втора позиция и се го преследвали по голямата част от всички световни шампиони и са му били на гърба, си оказва влияние върху износването на гумата, както стана при него. Затова после се почна да губи назад позициите си. Какво друго искам да изкоментирам? Искам да кажа браво на Хорхе Мартин, защото успя... Хорхе Мартин, да, колкото и на мен лично да не ми е симпатичен сега, в сметка подхожда му професионално, браво на него, много интересно състезание. Тормозеше постоянно тормозеше Маркес, постоянно тормозеше Акоста, защото те с Акоста си размениха си доста изпреварване. Но пък на мен ме направи много така приятно впечатление как бият двама да се бият. Маркес ги замени двамата. Винаги така става. Просто двама, когато са в битка, винаги този зад тях или този пред. И двамата, този, който е зад тях и този, който е пред тях, винаги е печеливш. Защото двамата ползват такива различни траектории за защита, за атака, че отзад ти ако си караш нормално, просто ще печелиш много. От Хорхе може би да очакваме така прояви през годината, стига да си влезе да си дойде в форма, както трябва да бъде. Все пак има същия пакет като Бедзеки, което означава, че може би... Мотора му е топ. Мотора е топ. Те нямат ли всичките един и същи мотор реално? Бедзеки, Хорхе, Айогура и Раул Фернандес. Не знам как е в отборите, другите отбори, които ползват Априлия, дали ползват абсолютно същия пакет като заводския. Защото мисля, че както при Грезини, те не ползват предишния, да. Okay. Не съм сигурен, трябва да погледна това нещо. Ето един доволен човек. Масимо Ривола е доволен от всички, определено. Друг да изкоментираме? Да, искам да изкоментираме. Значи, спирам го за момента това видео, но ми се иска да изкоментираме, защото след малко ще отидем до как Маркес си криви джантата, но искам да изкоментираме този господин Маверик Винялес с новия си райдинг треньор, еди си какво, еди си що и накрая на опашката. Това не ти ли се струва малко странно при положение, че да имаш треньор, световен шампион, брутален техничар и ти да си в опашка? Няма ли да... някакси да ти е неприятно, да те е срам малко, че излагаш името на човека? Не знам, аз ако трябва да съм искрен, това, че двамата тренираха, не очаквах нищо да промени в цялата картинка, ако трябва да съм искрен. Свърши ли го времето в MotoGP? Мога да му дадем още няколко състезания да видим какво ще направи, защото все пак има мотора като на Педро, който мотор видяхме, че е способен. Да. Може, интересна писта, просто моментите бяха такива, че може да му не е било състезание. Той мисля, че и доста голяма грешка беше направил по някое време от състезанието, беше излезнал, изпуснал един от завоите. Беше изпуснал един завой. И не знам, по принцип аз не очаквам нищо да се промени от това, че той тренира с Хорхе Лоренсо. За мен това е някаква така, да не е маркетинг, ама не очаквам нещо, кой знае по от него. Искам да коментираме, че в момента Педро всъщност е повече съотборник на Маркес, отколкото Баная. Защото Педро малко или много тормози и тук първите ръчка ги постоянно, което осигурява на Маркес някакъв комфорт в дискомфорт, защото Маркес е Маркес, когато се състезава. Да, така е. Поставя го в позиция на това да изисква от себе си още по-високо ниво и по-високо ниво Педро, което е много хубаво и за двамата, защото
колкото по-сте силни съперниците, толкова по-добре. В смисъл, ако Маркес контролира темпото през цялото време, ще стане доминация като в миналата година и няма да има кой знае какъв интерес, нямаше да се получи толкова силно състезание. Но сега моторите и състезанията, както видяхме, ако се запазят същата подредба, Априли, КТМ и Дукатита и друго нещо, което може да обърнем внимание, Жоан Мир къде се намира, толкова, може би, толкова силни Хонди не е имало в последните 2-3 години. И което е добре. Какво е тук? Имаме Безеки Априлия, Фаро Фернандес Априлия, Хорхе Мартин Априлия, Педро Коста КТМ, Марк Маркес Дукати, Диджан Антонио Дукати, Жоан Мир Хонда и Алекс Маркес след това Дукати, Баная Дукати. Ами има Хонда, която е напред и заслужава да се отбележи, защото все пак те минаха в следващия клас на точките. Няма да имат толкова разработване. Така че браво на тях, защото са по-напред от Ямаха. Намерили са правилния път, въпросът е, че ще видим как ще го намерят за следващата година. Тук в продължение на 4 обиколки Коста и Хорхе Мартин се биеха, докато Раул Фернандес и Безеки си бутат напред. Имаха късмет, знаеш, говорили сме за това нещо в предните епизоди, че когато има мотори близко пред тебе, гумите дигат налягане, стават по-различни за каране. Разликата между Раул Фернандес и Безеки тук е над 3 секунди, което значи, за 17-та обиколка. Така. Той още на втората обиколка беше натрупал. Много беше дръпнал, което означава, че самия мотор на Раул... Знаеш какво ми направи впечатление? Извинявай. Направи впечатление, че може би тук някъде от 14-15 обиколка стоеше разликата 1 секунда. Тоест темпото на всички е било що годе идентично. Да, всички беха в 1.31, мисля, че беха вече. Всички бяха в боя. И то до, примерно до 10-11 човек беха сега така. При най-малка грешка от някой веднага ще вземат позиции. Виждаш, Педро седи между двама световни шампиони и е в джаза и в боя на И ги тормози. И ги тормози истински. И точно тогава му се случи случката с предната гума. Много яко я хвана тази предна гума на последния завой. Какво се случи тук с Маркес и защо загуби контрол над мотора, защо му се спука гумата, защо си изкриви джантата? Почваме от там, че примерно... Джантата беше бая изкривена. Да, ами джантата, магнезиев пакет на джанти, искаме да бъдат леки, искаме да бъдат здрави. Избрали са кован магнезий за джанти в MotoGP, даже мисля, че има регулация за това нещо. Сега, точката на кипене на магнезия е 650 градуса. Със сигурност не са дигнати 650 градуса. Чакай, къде се удря тук? В един от бордюрите е ударил джантата, която вече заради жегата е влезнала в силите на усукване, са започнали да си казват думата. Гумата е отишла на bottom out. В смисъл толкова много се е смачкала, че това е bottom out на гумата. Да. В смисъл това е максимум, до който тя да се смачка. И просто е ударила един от бордюрите. Тук удря бордюра, да. Удря бордюра. Под ъгъл. Просто съвкупност от малко шансове. Високата температура на пистата, нагрятата гума, ъгъла, под който е влезнал на този бордюр. Погледни за хвоста, джантата се е смачкала. Оттам нататък вече налягането на въздуха започва да се губи. Иначе според мен Маркес ще завърши втори. Да. Ще завърши втори. Но просто много контролираше нещата. Има много темпо той тази година и ще бъде много интересно, защото Безеки има мотор, за сега показа константност, показа някакъв контрол над главата си, да се изчисти за второто състезание. Педро също дава зор, така че... Виж какво е казал Маркес. Трябва да работим добре, трябва да работим здраво, но няма паника. Тук е кейсинг. Тук е различен случай, различна гума. Нека да видим следващото състезание. Разбира се, трябва да работим, не може да спим. Не е проблем на Мишелин и не е проблем на пистата. Ние днес видяхме нещо
Нетипично, но се случва. Абсолютно. Просто съвкупност от малко шансове и за Мартин през предния ден, през спринта, И защото виж- на него предната му гума. Виж как подхожда. Супер странно е, че дори джантата беше тотално разрушена и се чувствам щастлив, че не се обърнах. Нямаше масив хайсайт. Можеше много зле. Да, със сигурност. Беше много тежко. Добре, че успя да го хване. Но не да се контузи още първо. Виж, Жоан Мир тук на 22 и колко даже е 5, аз на мен ми е интересно, защото докато аз го гледах състезанието, докато правих кардио и като падна Маркез, вече бях малко такъв... Ти се гледа, да. Да. Зрителя, извинявам се, просто тук няма какво да си крием пристрастията. Аз не съм такъв човек, че примерно ако някой харесвам някой да хейтвам другия, просто ми харесва начина на каране. В момента Безеки ми е също супер симпатичен с цялото му присъствие. Интересно ми е как Айо Гура от седми стана пети. Ето, Тук- видя ли сега в момента те си Фабио Ди Джантонио и Емир си размениха Да. позициите, което означава, че има битки доста при тях. Но може би Емир е допуснал някаква грешка, защото бързо го изпревари след това. Да. Не можахме да го видим. Аз гледах състезанието и от хеликоптера после. Беше много интересно, между другото. Я обясни тук за тази стойка, която тук си намерил в Тракхаус. В Тракхаус вкарали въздух вътре в самата стойка. Много интересна иновация, като дигнат мотора на предна стойка и маркуч с въздух се включва в стойката и въздуха почва да охлажда апаратите, защото казахме, че работят на над 300 градуса, особено в тази жиля. Интересно е, ги дисковете отстрани, чакат да бъдат сменени, тестове. Това е MotoGP, това е прототипи, иновации и така нататък, което е много яко, защото винаги е жега и там се работи с ръкавици. Изкоментирахме всичко, остава само този мистър. Очаквано. Топрак. Очаквано. Според мен е очаквано. Просто трябва да му се даде време. Четох някаква новина, че Илон Мъск ще го подкрепя. Обаче дали е така, личност точно към него, дали е истина това, дали не Би било интересно. Много интересно, не знам. Кефи му се за това, че прескача от единия турнир в другия. Абсолютно дано да има, аз пак ще кажа, дано да има психика, защото да не, от момент, в който ти си 4-5 години си винаги на първа позиция, винаги си в обектива на камерата, винаги си център на събитията, сега изведнъж си на края на опашката. На спринта падна. Падна на спринта. От предна гума падна на едно от спиранията. Много му е трудно. Много му е трудно. Явно разликата между SBK и MotoGP е огромна. Голяма е. Обратното е иди доди, нали, стават нещата. Обаче от супербайка в GP-то... Адаптацията е по-трудно. Да. Адаптацията, разбирането на гумите на мотора, работи всичко по различен начин явно. На толкова високо ниво. Даже аз не мога да си го представя точно, защото ще видим. Много ми се ще да... но ще му трябва време. Още повече ще остане и до година. Там вече всички ще почнат от нулата. Дано тогава пакета на Yamaha мотор да е да може да се състезава с останалите и той да свикне през това останалото време. Но ще му бъде трудно, няма как. Имаме зрителски въпрос. Безеки е топ на тестовете, а може да коментираме Tune Mass Damper. Това е някакъв демпфер за Това Tune е Mass, не знам демпфер, какво е. който слага На задната спирачка. на това, на Задната. шарнира, Ага. на задната. Малкото цилиндрично тяло, което стърчи на Swing Arm на Дукати, какво може да се каже за него? Само секунда да се опитам да намеря някаква снимка. Какво да кажем за демпфера? Демпфера мери Ей го дей. огъването на шасито, огъването в случая на Swing Arm, на български ми излезе думата от главата, на задницата на мотора, защото знаем, че е нова конструкция като цяло за мотора, което означава, че те трябва да си имат дата за абсолютно всичко
Ако отворим опашката даже на мотора, може да видим даже, просто давам за сравнение, спойлерите, където са аерото на всеки един мотор, те имат сензори вътре в себе си, за да може да се измери налягането на въздуха, което минава през тях, какво е като натоварване, така че мас демпфера, това ще го видим само тук, защото не съм сигурен, че в Superbike ги ползват, но всичко е дата, анализ от инженери, за да може да дадат толкова високо представяне. Виж тук какви данни дава. Heavy braking, mid corner entry, intermittent target loss, 16-20 Hz честота, загуба на грип, загуба на сцепление, premature tire wear, reduced rider confidence, unstable handling and inconsistent lap times. Интересно джажа. Всичко. Интересно, защото дава абсолютно дата за абсолютно всичко. Не само за огъването на шасито и дават и абсолютно всичко. В смисъл, ако имаш два сензора, представи си, че то отпред също има такива сензори. Колко въздух влиза, какво е спирачното усилие, колко спира предницата, колко налягане на помпата прави при спиране. И двете неща можеш да ги съпоставиш в предната част на мотора и в задната част на мотора, така че всичко е събиране на дата и анализ. Колкото и ще се появяват още повече такива сензори. То реално погледнато, ако видиш един от новите прототипи на GP, които се състезават в 27 година, те са с още примерно 20 пъти повече сензори по тех и така нататък, за да може да се измери абсолютно всяко нещо от самото качване на пилота на мотора, едва ли не ще му вържат и пулса на състезателя върху мотора да излиза и там в графиките. Така че с напредване на времето и на войната в аерото, деца вика, ще има още повече такива анализатори. Кажи ми какво да очакваме. Значи първо, Дукати има ли проблем според тебе? Не, нямат проблем. Според мен Дукати нямат проблем. Според мен в случая двете състезания бяха първо проблема беше в Маркес за това, че за мен просто се успа. И второто беше мал шанс на пистата с удара на бордюра под определен ъгъл и жегата. Нямат проблем според мен, няма какво да се притесняват. Въпросът е, че просто както направи Бедзеки, хванеш темпото, бой до края. Няма връщане. Какво да очакваме в Бразилия? Като отговор от Дукати, споменавам често Дукати, защото те са защитава световен шампион. Да видим картата, че аз не можах да я видя вчера. Коя? Картата на бразилската писта. Бразилската писта. Годей. Ще бъде интересно, защото според мен, може би, с новия си аеропакет тази писта има малко повече технични сектори, не чак толкова много прави и може би тук Априлия ще имат доминация заради новия си аеропакет. Излизането от завоите и средната скорост на завоя и средата на завоя ще им бъде доста по-силна. Така че аз очаквам Априлия тук да са водещи. Надявам се КТМ да се намешат отново между тях и Дукати да си искат своето, което ще предразположи отново за един много як. Дукати могат ли да правят промени по аерото? Не могат. Тоест да се оправят? Мисля, че след средата на годината ще може да направят нещо. Не мога да ти кажа точно, но сега в момента вече всичко е хомологирано и това е мотор, с който те ще се състезават. Така че аз очаквам Априлия отново тук да вземат превес с новия си мотор. КТМ, ако успеят да си пазят гумата, мисля, че ще има пак подредба на силите и ще има доста мешане. Вече какво ще направи господин Маркес тук, колко ще успее да контролира темпото, да създаде състезанието, да намери пак слабото звено, този му е психиката му, то уикенд нещо не е добре, не е само спал, не е бил добре. И гледа, той ги наблюдава. Много ги разбира. Просто ги надушва като плячка. Така че има много време до тогава.
Помежду другото, те ще тренират, нали знаеш? Да. Един месец 20 дни има. Те ще си карат, ще ходят да карат флат трак, ще ходят да карат 600-ки, ще карат питбайкове, овалета. Много по-некои да са контузии. Знаеш ли? Нищо не се знае, да. Мотокрос карат. Нищо не се знае. Така че аз така ги виждам нещата. Ако всички се покажат на стартовата решетка, ще бъде жега. Знаеме с физическата кондиция те нямат проблеми, но жегата си е жега. Ето виждаш как действа даже на магнезиевата джанта и на гумата. Ще бъде интересно. Бразилия. Писта Артон Сена, мисля, че Да. Ти Ами, какво мислиш? Какво ще стане на Бразилия? не знам. Аз съм леко объркан. Много ми се иска, разбира се, чисто като привърженик Маркез да спечели. Надявам се това да се случи и не мога да кажа, че има някакви обстоятелства, които го спират. Разбира се, освен доминацията и по-добрия мотор в момента на Безеки. Да. Но пък видяхме, че Маркес може да справи с това нещо. И аз отдея си говорихме, ти мислиш, че те имат проблем? Дукати, че имат проблем? Аз ти казах, за мене през това време те са подходили малко надменно и не са обърнали внимание на това, което Априлия правят, защото това нещо, което Априлия правят, това беше ясно през цялата почивка. Имаше постоянно, излизаха публикации с при положение, че дори аз и ти, които сме Сулю и Пулю, го виждаме и ни прави впечатление, сме такива, със сигурност те са го видяли. Със сигурност имат някоя картица вътре. Да. Даже и да не е той самите инженери, това им е работата да го гледат. Това им е работата. И трябва, аз така си го обяснявам, ако има някаква иновация, въвеждаш я, мяташ там 5 мотора на тестови пилоти да кажат, без да им обясняваш какво, защо, какво да гледат, просто да се гледат времена. Казваш, слагаш там лакета като такова и край. Странно е, защото при тях е много ограничено ползването на самия мотор за тестове и така нататък. Не знам колко имат право да го направят, ама със сигурност на въздушен канал са го пробвали. Няма как докато да не са разбрали. Може пък да е било късно, може пък да предстоят нови неща с пускане на контестации срещу този отбор, че това не е легално, това не е легално, те да се обясняват, да има интрига. Това са си някакви интрига тънкости. и на такъв на ниво администрация, да се вика, да почнат да се хапат и там. Сега ще го махнат ли, няма ли да го махнат? Според мен Дукати са доста така навътре в джаза с Liberty Media и няма да остават нещата така, може би. На вас оставяме в коментарите да кажете според вас как ще бъде класирането в Бразилия и какво ще се случи. Разбира се, оставяме отворени към въпроси, мнения, псовни. Псовни. И общо ето това от нас за този епизод. Ариведерчи. Hasta luego.